Здравейте от шоурума на Seven Cars. Тук сме да ви представим Hyundai Elantra, произведен 2024 година. 2-литров бензинов двигател, 143 конски сили и пробег от 13 500 км. Нека да го видим и отвътре. Автомобилът е оборудван с интересен интериор, седалките са текстил, мултимедия с навигация, преден и заден парктроник с камера за задно виждане, Apple CarPlay, Android Auto, автоматична скоростна кутия с различни режими на шофиране, двузонов климатроник, мултифункционален волан, множество асистенти при шофиране, като асистент за следене на мъртва точка, асистент за следене на умора на водача, Keep Line Assist, Cruise Control. Един интересен автомобил, но да видим с какво пространство разполагаме и в багажника. Автомобил е категория седан, но все пак имаме достатъчно пространство да съберем колкото багаж искаме в багажника, а именно 400 литра. Автомобил е оборудван с 16-цолови алуминиеви джанти, а отпред имаме автоматични светлини. Автомобилът разполага с пълна сервизна история и е наличен в нашия шоурум. Може да го видите всеки работен ден от 9 до 6, както и събота от 10 до 4. Харесайте това видео, абонирайте се за канала и ни очаквайте с още много интересни предложения.